Това е Ангел Делибалтов, таксиметров шофьор-разказвач. Мрази да го наричат пък Шиш. Това също е Ангел във филма Хана Спарух. Абе да си таксиджия да чакаш постоянно, казва Ангел. Затова докато чака, Ангел цъка в интернет или звъни. Да те чуя какво правиш. На мен, на теб, на всеки разказва за днес, за какво яло майка си, за кого е возил, за какво е возил. Вдъхновени от Ангел, създадохме плановете Резерв Стандарт. С тях сте в интернет и говорите с всички с една единствена сим-карта. А имате и Резерв, който ви пази от неприятни изненади в сметката.